Аудиофункции, записване и тестове. В това видео ще научите как да използвате аудиофункциите на TaxiTalk, да записвате собственото си произношение и да проверявате знанията си с тестовете. Аудиофункции. Всеки урок има аудиодиалог, реална ситуация, която можете да слушате многократно. В таблицата с фрази до всяка фраза има бутони за аудио. Бутонът EN пуска произношението на английски. Бутонът BG пуска превода на български. Можете да слушате всяка фраза колкото пъти искате, докато я запомните добре. Препоръчваме да слушате първо английската версия, след това българската и пък английската. Записване на произношение. Една от най-полезните функции е записването на вашето произношение. В секцията «Запишете произношението си», натиснете бутона с микрофона. Изговорете фразата на английски, след което натиснете отново, за да спрете записа. Можете да прослушате записа си и да го сравните с оригинала. Дайте си оценка от 1 до 5 звезди, това ви помага да проследите напредъка. Всички ваши записи се запазват в секция «Записи». Тестове. В края на всеки урок има кратък тест за проверка на знанията. Тестът съдържа въпроси с избор от няколко отговора. След като отговорите, виждате резултата си, правилни отговори и грешки. Ако сгрешите, не се притеснявайте, можете да повторите теста колкото пъти искате. Целта е да постигнете 80% или повече, преди да преминете към следващия урок.